Снимаме. Къде сме, Анче? В Берн. И какво правиме? Регистрираме. Регистрираме, отиваме наше царя и отиваме колела. Къде? Отиваме в... Искаш да погледнеш долу? Не, аз. Искаш да погледнеш долу? Не, не. История, бе, Анче. Айди. Давай. Ще надяваме как ще падат долу, бе, Анче. И става кръстат. И как ще бутна, бе, Анче? Виж, да погледнеш само, колко е красиво. Ей, тук, тук искаш ли да те дигна, да видиш само. Дигни, да те види. Е? Добре. Аз виж, аз виждам. Кое? Аз видях вече. Повичах вече.